место, иначе... Мале, много е як. Той е огромен, бе. Не скачаме сега по него, или? Ами да, през него ще минеме. Нали, това го коментирахме. Вовка, никъде не минахме през вход за това, нали? Курбан Байрам... Мале, какъв мост. Виждаме, брат. Чакай, мама, чакай да снимам, че е много хубаво. Ма не мога да снимам морето. Гледай колко огромно нещо, колко масивно нещо. Това ти спестява сумата и време. Да, иначе трябва на ферибот, с ферибот. Да, тук е 1 час поне. 1 час да качиш колата, па не знам какво. 1 час е пътя. Да. Ама защото с ферибот, ако трябваше да качваме колата на кораб, на ферибот. Да. 1 час ще пътуваме. Да, мале. На моста. Бе, мамо, моста 4 км е сега. Гледай колко е голям. Как се го построи? Не знам. Нали чу какво каза на баща, че колегата? Построили са го по-бързо, отколкото участък от Витиня. Гати гост. Страшна красота. Колко красота. Кажи му да. Страхотна гледка. Ето го си меса отстрани. Не мога да снимаш, защото До реката Ораде. не се вижда морето. Да, Дунав мост 2. Ето, виждаш ли? Вижте. Те бе pretворили. Нали построиха и 3, и 4, и 5. Просто е нещо върховно. Просто върха. Сега се разпрещотия върти, че не можем да ги стигнем до края. Не. Вие се след Вижте, мамо. напред. Вижте корабчетата, мамо, как плуват. Вижте. Вижте корабчетата как минават. Виж бреговете и селца. Виж какво и селца има на бреговете на морето.